Е, така, продължаваме с следващата лекция, която така гръмко е именувана стресът. Явно тук прекалено много хора са стресирани и отвънка има още по-стресирани хора, които не искат да дойдат да слушат за това нещо. Затова Таня е решила да ви сподели как може да се справите с това нещо в нашето, така го наречем, тежко ежедневие. Не, за много хора е тежка нашата работа. И съответно, като ти е толкова тежко, не е като да не се стресираш. И така, Таня се качва горе. Така. Е, сега само да чуем дали всичко е саундчека да работи. Таня имаше една техническа лекция, която искаше да ни направи, обаче ние решихме, че ще бъде много по-добре да ни разкаже малко за стреса, защото техничари тук много, обаче малко хора могат да ви кажат за нетехническите неща. И така, чуваме ли се вече? Ми натисни. Стрес. Да. Чуваме се. Приятно гледане и слушане. Да започвам ли? Почвам, добре, страхотно. Здравейте, хора. Така, днес ще си говорим за стресът и аз се казвам Таня Каврукова. Много ви благодаря на всички, които сте гласували за тая моя лекция. Въпреки, че за съжаление няма да мога да ви разкажа за техническите неща, които исках да ви разкажа. Но факта, че доста хора са гласували, значи за мен, че доста хора са много стресирани. И затова ще се опитам да ви помогна по някакъв начин да намалим напрежението в работа. Така, но както се казва, first things first, коя съм аз? Това не работи, добре. Малко стрес. Така. Така, я да видим сега. Упс, супер, работи. Добре. Коя съм аз и защо реших да ви говоря на тема стресът? Ами, аз съм девелопър. Започнах моята кариера професионално преди около 10 години с Java. Всъщност повече от 10 години с Java, защото, нали, разбирате, то едно време с това почвахме. После, когато се появи хайпът около iOS и iPhone-ите, аз веднага се преориентирах към Objective-C, но след около 7-8 месеца разбрах, че просто Mobile Development-а не е съвсем за мен и трябва да го оставя на по-добрите, на професионалистите, и просто се оттеглих в дълбокия бекенд. Сега от последните 7 месеца пиша на Ruby и всъщност, както аз обичам да казвам, пиша на Rails, защото, нали, разбирате, от Day One проблемите ми никога не са били с Ruby. Rails е съвсем друга тема. Следващия език, който съм решила, че ще ми носи прехраната, така да се каже, това е Elixir. И ако все още не сте хайпнати от хайпът Elixir, утре в 5:30 в малката зала ще има толк по темата, така че може да дойдете да слушате. Освен като девелопмент. Винаги съм искала да се занимавам с девелопмент, обаче винаги съм се стремяла да вземам и някакви други роли в софтуерната индустрия. По някакъв начин съм искала да си разширя кръгозора, Винаги съм смятала, че така да се кажа, по-интересно да ми стане. Преди доста време се занимавах, освен Java девелопър, аз бях и HR менеджер в една компания. Едно време така обичах, с гордост го казвах, в днешно време вече по-скоро го спестявам, но за целите на днешната презентация. Освен това, бях се отчаяла от нивото на образованието на образованието като цяло и почнах да се занимавам с преподаване. Бях асистент в МАИ в Софийски. А като роли в екипа съм вземала всякакви роли. От девелопър, чието мнение няма абсолютно никакво значение в екипа, до девелопър, чието мнение има значение, до била съм team lead, била съм менеджер на екип, като тези четирите изобщо не бях в този ред. Но всичко това ми е помогнало да развия личностните си качества и да комуникирам с много хора. И всъщност, така, днешната презентация е изключително opinionated. Тя се дължи на моя опит, на хората, с които съм говорила и на изводите, които съм се направила от тях. Нямам статистическа извадка от 100 човека поне, имам доста по-скромна, но смятам, че ще покажа някакви валидни аргументи. Така, ние всички сме математици и като едни математици обичаме да започваме с дефинициите. Така, какво е стрес?
И тъй като аз нямам, кой знае какво, имам само обща култура на тема медицина и биология и така нататък, затова питах Уикипедия, разбира се, какво е стресът. Та Уикипедия казва, че стресът е отговора на организма към дразнителите в околната среда. Тоест всичко, което е несвойствено като, за нас като организъм, а ние като организъм сме просто една съвкупност от химични елементи, всичко това, на всичко това организмът ни реагира със стрес. И стресор е всъщност този дразнител, който причинява стрес. Така, какво може да ни причини стресът и какво всъщност е лошо ли да сме стресирани? Тук съм изборила някакви възможни нежелани реакции, последици от стресът, като начало болестите. Медицината в днешно време не е напреднала чак толкова много и за всички модерни болести или така съвременни болести, за които тя няма лечение, основен обвинител винаги е стресът. Освен това, сега не е нужно всички да се разболяваме, но като последица от стресът може да почнем да страдаме от безсъние, съответно може да мислим за стресовия фактор и да почнем да страдаме от липса на концентрация, да ни намали продуктивността, да ни да се намали и да станем емоционално нестабилни. И всъщност, като се замислите, то реално, ако почнем да страдаме от безсъние, съвсем нормално е да нашия мозък, който е основният орган, с който ние си изкарваме прехраната мозъка, съвсем естествено ние ще почнем да страдаме от нашата концентрация, ще бъде намалена, съответно продуктивността ни ще бъде намалена, ще станем много нещастни. Общо взето, ние не искаме да сме нещастни. И тук идва естественият въпрос. Какво можем да направим, за да премахнем стресът? И всъщност, можем ли изобщо да направим нещо така, че да изцяло да махнем стреса от нашия живот? И тъй като ние сме едни същества, които чувстват, имат емоции, както вече казах, съвкупност от химични елементи и някои неща от външния свят ни влияят, мисля, че естествено всеки може да стигне до извода, че не, ние стресът не може да го премахнем. Обаче какво може да направим, за да не сме стресирани, за да може съответно да не се разболяваме или пък да не страдаме от безсъние и така нататък, да живеем един по-щастлив живот, ами можем да редуцираме стресорите. И тук отново искам да кажа, че ние пак сме хора, които сме учили математика много и съответно математиката ни е помогнала да развием аналитично мислене. И какво всъщност значи аналитичното мислене? Имаме един голям проблем. И големият проблем може да го разбием на малки части. И всъщност да се опитаме да атакуваме всяка част малко по малко. Тоест, когато ние сме стресирани заради стресори. Така. Ние сме стресирани заради стресори. Това беше стресор. И може да подходим да разгледаме стресорите, които всъщност, да разгледаме тези дразнители, защо те ни стресират и да се опитаме да ги унищожим, да премахнем някои дразнители изцяло от живота си или да намалим поне въздействието върху нас. Така, какво може да направим заради това? Отново, както казах, ние всички сме различни. Всеки един от нас има един сет от стресори, всяко едно множество от стресори. За някой може да е стресор клаустрофобията, или т.е. да, когато стои затворен на едно място, за друг може да е стресор, когато стои сам, тъй като просто организмите ни са по такъв начин са настроени. За нашия организъм едното е несвойствено, за другия организъм другото нещо е несвойствено. Няма универсална рецепта какво да направим, за да премахнем стресорите. Но пък от друга страна имат стресори, които са много по-често срещани и много по-рядко срещани. Съответно има стресори, които са характерни за IT индустрията и има такива, които са характерни за други индустрии. Например, липсата на пари. Така, каквото и да си говорим, ние сме с сравнително високи заплати, които ни позволяват да живеем нормално. Нали, милионери няма да станем, обаче пък поне може да имаме нормален живот. И по тази причина този стресор не е толкова характерен за нашата индустрия. Има други, които са по-характерни. Освен, че може да се опитаме да редуцираме стресорите, подхождайки аналитично и премахвайки стресор по стресор, това, което всъщност ще се получи, е, че ние пак ще останем с някакъв стрес. Някакъв стрес ще бъде натрупан в нас и по този начин ние трябва да се преборим да убием стреса.
преди той да ни е убил. Тоест да изкараме стреса, останалия стрес от нас. И така, тук моята презентация тръгва в две различни направления и първо ще разгледаме така по-интересното направление, как може да редуцираме стресорите и кое всъщност ни е стресор. Стресор номер едно на днешното време, това е липсата на време. Мисля, че това почти всички ще съгласите, че ние искаме да правим някакви неща и нямаме време да направим всичко, за което искаме. Първия технологичен стрес. Аз си признавам, че на мен това ми е един от най-големите стресори. Ние сме професионалисти, които искат да са up-to-date с всичко, което се случва на технологичната сцена. И по тази причина ние ходим, искаме да знаем какво се случва, например, в JavaScript света, макар че се занимаваме с Java, примерно. Защото просто искаме да знаем какво се случва и да придобиваме нови идеи. А какво се случва в JavaScript света? JavaScript света е, според мен, JavaScript девелоперите са много стресирани хора, тъй като там непрекъснато всеки ден излиза нова и нова библиотека, или пък ако не излезе нова библиотека, то излиза нова версия на старата библиотека, която няма абсолютно нищо общо с предната библиотека, предната версия. И всъщност хората се стресират. След това хората може да искаме да видим какво се случва на бекенд, не JavaScript света. Отиваме и там какво се случва? Go, Lang, Elixir. Освен това се появяват блокчейн технологии, машин лърнинг, всичко това са някакви хайпове от днешното време и ние искаме да сме up-to-date за всичко. Освен това DevOps нещата много се развиха напоследък. Terraform, Kubernetes, Docker и така нататък. И там искаме да сме up-to-date. Искаме да сме up-to-date с мобайл света, и с Swift, и с Kotlin, и с всичко, което се случва. И след това пак се връщаме в JavaScript света и виждаме, че вече React има 5 нови библиотеки и ние няма просто как да наваксваме с всичко. Този технологичен стрес, аз лично винаги, това ми е бил един от най-големите проблеми, тъй като много се опитвам да следя нещата и съответно малко и много фейлва, защото нямаш време за всичко. Но освен всичко, освен технологичния стрес, примерно искаме да се занимаваме с някакви open source проекти или да правим някакъв стартъп. И съответно и за това трябва да намерим време. Може пък да искаме да имаме някакво хоби като фотографията, което също изисква някакво време. Или пък да се занимаваме с художествена, да четем художествена литература. И в този прекрасен момент аз знам, че никога няма да мога да прочета абсолютно всички книги, които аз имам желание да четам. Или поне трябва да намеря време, което най-вероятно няма да стане. Искаме да се занимаваме да научим нови и чужди езици. Искаме да пътуваме и да ходим на различни... Искаме да обиколим целия свят, пък на някои места дори искаме да се върнем. Искаме да имаме време за семейството и приятелите си, или пък да прекарваме време с децата си, или пък да имаме време да направим деца, ако нямаме деца. И за всяко това нещо ни трябва време. Как може да си го да си спечелим време и така да си освободим нашето... Да си спечелим за тези неща. Първият ми съвет тук е да се постараем да прокрастинираме по-малко и да работим по-ефективно. Тоест, Фейсбук е нещо много любимо на всички. За мен е нещо много полезно. Не е просто време, не е просто клюкарник. Това е мястото, където аз мога да науча за някакви ивенти и да посетя някакви ивенти. Но мога да си отделя време за Фейсбук и през другото време да се опитвам да съм концентрирана в работата си, а не непрекъснато да бъда разсейвана от Фейсбук. Другото нещо, което може да правим е, тук са две бързо четене и сугестопедия, два иновативни, така, иновативни метода, подхода, методологии. Първата казва, че ни дава възможността да се научим да четем по-бързо. И тя първата казва, че когато сме били малки и сме се опитвали да се учим да четем, ние сме се научили да четем грешно. И като почне погледът ни да се мести по думите, ние прекарваме, нашия поглед твърде много време прекарва върху една дума. И всъщност нашия мозък много по-бързо може да възприема прочетената информация, но тъй като ние сме се научили да четем грешно, ние четем много бавно. Съответно, има различни упражнения, които може да направим, за да се научим да възприемем тази методология бързо четене и да почнем да я прилагаме. Като разбира се, тук това ще ни помогне много за художествената литература, където го правим за удоволствие, но няма да ни помогне много за техническата литература. Пак ще ни помогне по някакъв начин, но обикновено, когато четем техническа книга, ние не я четем така, не я прилистваме. Ние трябва да четем я
страница по страница, спираме се на места, препрочитаме, искаме да затвърдим това, което сме научили. После имаме примери с код, които искаме да тестваме. Пак ще ни помогне бързото четене, но няма да даде чак този добър резултат. Но пък ни помага за художествената литература. Сугестопедията също е иновативен подход, който ни казва, че той е педагогически подход и ни казва, че ние по традиционната методология много по-бавно научаваме специално чужди езици. И сугестопедията се е доказала, че 3 до 5 пъти по-бързо може да усвоим един чужд език. Та, аз и двата не съм ги пробвала, между другото, просто е така обща култура, но ако вие решите, може да ги пробвате и по този начин да си освободите някакво време. Социализирайте ефективно. Ходете по конференции, общувайте с хора с подобни интереси. Ходенето по конференции не е просто за да научиш някаква нова, да усвоиш някаква нова материя. Аз съм си говорила с хора, които са много често лектори на конференции и ми казват, и са ми казвали, че те всъщност са лектори, обаче пък иначе никога не ходят по конференции, което, нали, е малко странно, защото те може ли да използват това време в къщи, за да си прочитат нещото и да нямало нужда да ходят по конференции. Да, това е така. Обаче на самите конференции, аз примерно на Open Fest имам хора, които ги виждам от Open Fest на Open Fest. Тоест, социалният контакт е важен и всъщност да чуеш някаква идея. Това ти дава конференцията, не просто да усвоиш нещо, но просто придобиваш нови идеи, какво можеш да задълбаеш после вкъщи. И общувайте с хора с подобни интереси. Ами, примерно, ние много често си правим събиране за пиене на бира с програмисти, защото сме програмисти, обичаме да говорим на програмистски теми и обичаме да пием бира. И всъщност комбинираме двете неща. Споделяйте знания и делегирайте. Аз, когато съм била менеджер и ръководител на екип, едно от любимите ми неща винаги е било да делегирам. Тоест, аз много обичам да науча хората, които са в моя екип, на нещата, които аз знам, за да мога да си освободя време, за да може те да почнат да правят нещата, които аз мога, а пък аз започна да си освободя време, да науча нещо ново. Има хора, които не обичат да споделят знания, защото по някаква причина смятат, че ако споделят знания, това знание им носи хляба, така да се каже, а пък те не искат да го загубят. Да, обаче, реално, тъй като не искат да го споделят, всеки път няма да могат да си освободят време за нещо друго. И съчетавайте дейности. Ако искате да учите испански и да се занимавате с фотография, отидете да снимате в Испания, примерно. И по този начин ще може да правите повече неща, които обичате. Така, но каквото и да си говорим, истината е, че времето никога няма да не стига за всичко, което искаме да направим. И най-ефективното решение тук е просто да приоритизираме, да си правим списъци и да следваме нашите списъци. Това е просто каквото и да правим, може да оптимизираме колкото можем, но в крайна сметка пак ще стигнем до тук. Сега, нещо изключително за стресор, който е изключително свързан с вече... Това е доста свързано с IT сферата, процес на работа или по-скоро лошия процес на работа. Абсолютно това за мен това е един стресор майка. От лошия процес на работа произлизат изключително много неща, които могат да ни стресират. Какво искат сега? Много са негативите, много са стресорите, които могат да изкочат от лошия процес, но аз съм извадила, така да се каже, два. Първо е какво иска бизнес. Бизнес иска бързо изпълнение на задачите. Така. А какво искаме ние, програмистите? Ние искаме качествено изпълнение на задачите. И не, че ние не искаме задачите да станат бързо, и не, че бизнеса не иска задачите да станат качествено, обаче всеки път е стресово, ако трябва да обясняваш на проект менеджера на твой екип, че ти тази задача, която ще покаже едно джвъче, примерно, на UI-а, тази задача за това джвъче ти трябва да отделиш примерно 3-4 дена, трябва да анализираш проблема, то трябва да промениш цялата архитектура, трябва да напишеш тестове и те не са съгласни, че това джвъче, което за тях е нищожно, в крайна сметка ще отнеме толкова много време. Съответно пък
искайки бързо да станат нещата, те могат да... Ние можем да им обещаем някакво време. Ние можем да им обещаем, че това ще стане за 4 дена. Но оказва се, че проблема е много по-дълбок. И всъщност на външно ниво се вижда малко жлъче, пък иначе архитектурно всичко е счупено. Може да се появят неочаквани препятствия. Може ние да сме дали грешен estimate, тъй като не сме били запознати с цялата ситуация или пък все още не сме станали достатъчно добри, така че да даваме добри estimate. Това съответно може да резултира в овертайм, т.е. ние казваме на нашия PM. Ама виж сега, тук ще се забавя малко, няма да стане толкова бързо, колкото си мислех и той ще каже, добре, моля ти се само този път, хайде да овертаймнем, да работим, днес ще работим само 3 часа повече и само тази събота. Аз имам един пример, така загонихме някакъв срок на 1 май, трябваше, беше много важно да изкараме нещо, за което, честно казвам, нашия клиент дори не знаеше, че ние гоним срок 1 май, но заради тогава целия април, 3 съботи подред, ние работихме допълнително, защото гонихме някакъв срок. Съответно, накрая, края на април, вече на никой не му пукаше, толкова бяхме уморени всички, и на никой абсолютно не му пукаше дали ще си изпълним срока или няма да си го изпълним. Но цялото това нещо... Цялото това бързане и всички тези грешки, които правим, това ни стресира нас допълнително. Защото след овертайм ние ще почнем отново, тъй като след овертайм никой няма да ни каже хубаво сега овертаймнахте, почивайте една седмица. Не, ще дойде следващата задача и там ще почнем да гоним някакъв срок. Какво? Съответно това просто ще свърши с ниско качество на продукта, тъй като, както ви казах, на нас дори накрая на никой не му пукаше дали сме... какво сме свършили и какво има да се свършва. Качественото изпълнение на задачите, от друга страна, пък е... има много програмисти, които страдат от някаква форма на перфекционизъм. И ти няма да ги убедиш как... понякога наистина е важно, но те просто имат дребнавост към детайла. И искат да правят по request ревюта по дни. Искат да правят, да пишеш задача, която примерно си направил за 5 минути, да отделиш след това 45, за да напишеш commit message-а. Искат да правиш за нещо супер дребно, те искат да отделиш супер много време и в крайна сметка ти ставаш неефективен. И съответно това най-вероятно, ако имаш някакъв срок, ще стигнеш до неспазване на сроковете. Има ги едните, има ги и другите. В крайна сметка това, което ще се случи, че нашите клиенти няма да бъдат удовлетворени от резултата. И всъщност това, което, към което ние трябва да се стремим като професионалисти е да сме повече, ако наистина много време, ако сме наистина перфекционисти и искаме всичко да изпипаме, понякога наистина няма чак толкова смисъл, чак толкова подробно да се опишат нещата и чак толкова много. Процесът е за да ни помага. Процесът не е за да ни пречи. И в тази връзка всъщност аз искам да кажа, че фирма или екип без процес няма. Всъщност всички стъпчици, които ние правим, това са нашия процес. Няма значение дали казваме, че това е скръм, камбан или нещо друго, или нещо абсолютно къстъм за нашия екип. Стъпчиците, които ние правим, са всъщност процеса, който изпълняваме. И ние трябва да се стремим да виждаме, когато процесът е неефективен, да се стремим да го подобряваме. Първият случай с бързо изпълнение на задача обикновено е проблем повече при стартъп компаниите. Тоест една олегнала компания, която вече изкарва парите, там вече никой не се опитва чак толкова много да гони пари, клиенти и всичко. Там попадаме в другата крайност, перфекционизма на програмистите, съответно съвсем бавно изкарване на резултати. А пък съответно понякога като компанията е доста по-богата, абсолютно забравят за неща като бързина, което ще им навреди... В един прекрасен момент в бъдещето това нещо ще им навреди. Така, следващия стресор, приключихме с процеса, много стресор, много стресира, така, следващия е менеджмент. Нещо, което, да, също любим мой стресор, и пак основно за IT сферата пак говоря, но е приложим и в други, на други места. Ако потърсим в Google, ще видим, че много често срещаното твърдение, че хората не напускат менеджерите, напускат менеджерите, а не компаниите. Този стейтмент се среща популярен. Аз потърсих да видя дали всъщност има и... Аз съм съгласна с това.
На мен ми се е случвало да напусна не компанията, а менеджер. Недоволна от менеджмента, аз напускам цялата компания. Но всъщност открих една друга статистика, така да се каже, едно проучване от CultureAmp, които са HR-ска компания и на техния сайт се рекламират, че работят с много големи софтуерни компании. Те правят някакво проучване сред персонала и събират всъщност информация, защо напускат хората най-често компаниите си. Ами, и всъщност менеджмента го има наистина, но той само са скромните 12%. Тоест, техният commitment level в компанията се определя от менеджерите само на 12%. Тоест, много рядко те ще напуснат заради менеджмента. Но е факт, че това се случва. Има го този фактор, но е просто по-рядко. И аз сега тук съм извадила така два изключително големи стресора. Защо? Какви менеджери ние напускаме? Първите менеджери, които напускаме ние, са нетехническите менеджери, а другите менеджери, които напускаме, са техничарите. Какво значи нетехнически менеджери? Ами, това са хора, които са били ръководители на един екип, примерно счетоводители, и сега са казали страхотно. Значи, счетоводната компания е страшно добре. Сега на тази група програмисти. Обаче, понякога се случва така, че нетехническия менеджер е откровено технически неграмотен потребител. Буквално човек за мен, който не може да се справи с телефона си, да си го настрои, няма как да ме респектира и да ми казва как аз да си върша моята работа. Това, което всъщност нетехническите менеджери могат да направят, е да се постараят да станат технически грамотни. Освен това, аз смятам, че ако един човек иска да ръководи програмисти и да е ефективен в IT сектора, той трябва да може да напише поне едно приложение. Е така, едно Rails приложение да вземе и да може, колкото и да е елементарно, за да може да бъде запознат той с какво правим ние аджеба и защо това джвъче в UI-а всъщност ни отнема толкова много време. Аз смятам, че това да напишеш приложение трябва да бъде всеки един PM, трябва да минава, можеш ли да напишеш Rails приложение, ако не можеш, не си за нас. Или пък, в крайен случай, да си намеря човек, на когото да вярват на 100%. Аз съм имала технически неграмотни менеджери, които PM, в различни случаи, аз съм имала толкова много, просто толкова много примери, но които се опитват да те микроменажират, които буквално ти казват, ти този код няма да го напишеш по този начин, а този код ще го напишеш по другия начин и ще го напишеш за една седмица, примерно. Еми, то няма как да стане. От друга страна, техничарите. Това не можах да му измисли по-хубаво име, но тук имам предвид за хора, които са изключително добри, страхотни дизайни, архитектури, страшни. Обаче, като трябва да говорят с хора и просто една думичка не могат да... нормално не може да излезе от тях. Ръководене на хора, според мен, е много грешно в софтуерната индустрия, как е издигането в иерархията. Първо, ние сме джуниори. После сме mid-level developer и после ставаме senior и накрая yes, team leads. Обаче, в крайна сметка, за мен това е абсолютно грешно. Човек може да бъде прекрасен, супер добър, незаменим senior developer и да няма абсолютно никакви lead качества да ръководи хора. И за мен това е грешка да се очаква и да се приема за съвсем нормално, че от senior ти трябва да станеш team lead. Даже напротив, смятам, че хората, които са тим лидове, не е задължително да бъдат най-техническите хора в екипа. Смятам, че може да има един друг, който е по-добър и да си го оставиш него да си ръководи кода и архитектурата и всичко, а пък да оставиш другия човек да ръководи хората. Освен това, техничарите трябва да имат нужда да си подобрят комуникационните умения. Ако дори само да искаш да си архитект главен, ти трябва да можеш да менажираш хора до толкова, че да им кажеш да разпределяш задачите. Да им кажеш, сега тази задача ще направим ето така, ще я разбием на тези 5 малки задачи и искам всеки един от вас да поеме тази задача и да следиш целия процес. За това нещо ти трябват комуникационни умения. И трябва да имаш емпатия. Не може съвсем без всяко чувство на емпатия ти да тръгнеш и да се опитваш да убеждаваш някакви хора, гледайки ги с тотално неразбиране, че те трябва да свършат дадено нещо. Следващ стресор. Ние всички сме екип и всички сме важни.
Чувала съм няколко пъти в живота ми абсолютно грешната фраза, че от това са от много добри програмисти, от тези Rockstar девелоперите. Ех сега, ако имах тук още 5 добри колкото мен, ще станем, този проект ще го направим супер бързо. Обаче, ако има 5 добри, супер добри колкото теб, най-вероятно ще се избиете кой е по-велик и в крайна сметка нищо няма да направите. А като се разбият задачите, когато се погледна на целия проект отгоре, всъщност винаги има... Аз не съм работила в проект, в който да няма работа за джуниор девелопери. И когато ми кажат, ние тук сега няма да имаме джуниор девелопери, защото няма да имаме работа за джуниор девелопери, а кой ще прави тривиалните неща? Накрая, синьор девелоперите трябва да правят тривиалните неща и това просто намаля мотивацията на всички. Един джуниор девелопер е изключително полезен, защото той ще се научи на нещо ново. Джуниор девелоперите имат невероятен ентусиазъм за всяко нещо да го правят и те ще имат възможност да научат нещо ново и съответно на тях ще има удоволствие. Пък синьор девелопера, който го е правил това 100 000 пъти, изобщо само ще си мисли за други неща и ще е супер по-неефективен. А всички ние, които сме просто част от един екип, който, разбира се, има по-трудно заменими хора и по-лесно заменими хора. Като колкото си по-навътре в екипа си, толкова по-трудно заменим, а колкото си по-джуниор си, толкова по-лесно заменим, но всички, абсолютно всички ние сме важни. Просто хората в сферата, те просто искат да бъдат, оценявани, искат да тяхното мнение да значи нещо. Искат да бъдат важни за екипа и да им се показва, че са важни, не само защото са на нелидове, значи не са важни. Искат всички да работят добре заедно, да бъдат като една добре смазана машина, да искат фирмата да ги развива, да искат да имат възможност да се развиват във фирмата и фирмата да ги развива. И както видяхме от CultureAmp графиката, най-много хора напускат, 52% от хората напускат компаниите си, защото нямат възможност за развиване в текущата компания. Търсят развитието някъде другаде. Искат да имат поглед на какво се случва в фирмата. Тоест не искат да бъдат забити в там този таск и да не знаят защо го правят. Някои искат, някои има по-добре да нямат никаква представа какво се случва в компанията, но повечето хора имат желание да са наясно. И не бъдете стрес за другите. В крайна сметка, когато си говорим за стрес, всички ние сме допринасяме за този стрес и понякога всеки един от нас, включително аз самата, съм била стрес за хората от екипа. Поради факта, че примерно много бързам, защото някой е бил твърде бавен и така нататък, но просто се замислете, че всичко, нека да не бъдем, да погледнем в себе си, да видим какви сме ние и да се опитаме да не стресираме другите и по този начин изключително много ще се намали стресът. Та така, времето нашият най-добър приятел. Това е също така друг популярен стресор, това не е популярен стресор. Преди малко споменах, че времето е популярен стресор, а тук искам да кажа, че времето може да бъде и приятел. Тоест може да бъде и да ни помогне да бъде стресор. Преди време, това е една техника, така да се каже. Преди време имах така... една ситуация, много стресирана, с колеги от работа, с един конкретен човек. Крайно много не се разбираме, беше преди доста години. И аз цялото това нещо изключително много напрежение ми носеше. И изключително много се чувствах дискомфортно. Аз буквално не исках да ходя на работа, не исках да бъда част от този екип повече, тъй като този човек ме стресираше изключително много. Тогава така имах момент на епифани, както се казва. И в този момент аз осъзнах, че след няколко години, след примерно един срок от 5 години, аз този човек първо изобщо няма да се спомням за какво тогава сме се карали. С този човек се виждах и извън работа, не беше мъж или нещо такова, просто приятел. Виждахме се извън работа, имахме приятни отношения, приятелски. И този човек ми носеше много стрес на мен на работа.
И се замислих тогава, добре де, обаче след 5 години аз няма да си спомня защо сега аз се карам с този човек. След 5 години изобщо няма да си спомням. Ще помня, че съм имала проблеми, обаче няма да си спомням какви са били точно те. Та, наистина, реално 2 години по-късно аз си спомнях за тези свои мисли и осъзнах, че аз вече не си спомням. И ако сега погледнете, ако сега сте стресирани от нещо заради отношения с други хора, и ако погледнете на себе си след 5-10 години, дали ще си спомняте наистина какво точно в този момент ви е носило стрес? И ако наистина няма, ако наистина няма причина след 5 години това да е важен момент, то тогава защо си губите времето сега да се ядосвате за нещо, за което след 5 години това нещо няма да бъде абсолютно никакъв фактор? Тази, между другото, този метод е много добър и при разни толкова се дават motivational talks, които разказват точно, подхождат по този начин. Казват ни, представете си себе си след 10 години. Къде искате да бъдете след 10 години? Дали искате да... И така си направете план. Дали това нещо, което в момента правите, ще ви бъде полезно за... Дали наистина правилната стъпка от процеса ви към това, което искате да станете 10 години по-късно? Ако, примерно, след 10 години искате да имате собствен бизнес, не е ли добре още сега да помислите как да тръгнете натам? Ако искате след 10 години да не сте част от IT-сферата, защо тогава сега си губите времето? Тази методология, така да я наречем, може да си я прилагате в много сфери в вашия живот. Така, след като вече казахме, че изборихме някакви стресори, какво може да направим и какво не може да направим, за да ги премахнем, всъщност няма как да премахнем всичко. И затова, какво може да направим, за да победим натрупания стрес? Ами, правете каквото ви харесва на вас. Всички сме вече минали 20, така че знаем кой какво му харесва, знаем кой какво му помага да освободи стреса. Ако искате, танцувайте, пейте... Правете секс, правете, играйте видеогейм, спортувайте. Разбира се, не правете нищо незаконно. И ако изисква повече от един човек, да бъде желано и от двете страни. Ако тук никога няма да ви кажа, спортувайте. Ако всъщност за вас видеогеймс са нещо, което ви освобождава от стреса, тогава играйте видеоигри. Това са глупости, че видеоигрите са само негативни, негативно нещо. Видеоигрите могат да бъдат много позитивно нещо. Бих казала в този случай, спортувайте за здраве. А пък ако стреса ви носи, ако спортът ви носи стрес, то спортувайте за здраве и после играйте видеоигри, за да се освободите от стреса. Четете книги, излизайте с приятели, излизайте с програмисти, за да разбирате какви са новостите в другите сфери. И така, сега нещо друго, тъй като, както вече казахме, нашият мозък е основният орган, с който ние изкарваме прехраната си и трябва да се грижим всъщност за нашия мозък. Опитайте се да ядете по-здраво, да се храните по-здравословно, опитайте се да спите по-качествено, което значи да спите достатъчно много, така че да е достатъчно това за вашия организъм и да просто по-качествен сън да имате. Смейте се повече, отивайте в планините, за да дишате чист въздух. Просто грижете се за вашето здраве, така че това просто наистина ще ни помогне да гледаме на света по един друг начин и всъщност ще ни помогне да по-трудно да се стресираме. И на този прекрасен слайд, тъй като вече така или иначе вече стана време за обяд, ви предлагам всички да ходим да хапнем здравословно и да говорим с приятели. Благодаря ви!